Брашното се смесва с солта, захарта, маята, бак-пулвера, сосамовото олио и около 160 мл топла вода. Замесва се меко тесто, което да не се лепи по пръстите и се оставя да втаса покрита купа, докато удвои обема си. Зелето за плънката се нарязва наситно и се посолява. Задушава се в олиото на слаб огън под капак, докато омекне и се оставя да се охлади. Пилешкото месо се накълцва наситно, смесва се с наситнения пресен лук и се сипва при зелето. Гъбите се почистват с мокра кърпа, нарязват се на купчета и се сипват при зелето, заедно с обеления и наситнен джинджифил. Прибавят се соевия сос, сосамовото олио, наситненият чесън и оризовия оцет. И всичко се разбърква. От тестото се късат парчета и се изтъняват с точилка или с пръсти, докато се получат кръгли тънки питки. В средата на всеки кръг се слага от плънката. Краищата на тестото се прегъват като плисе. И накрая се затварят и притискат с пръсти, за да се залепи тестото и да не изтече плънката. Всяка топка се поставя върху парче пергаментова хартия. Готвят се на пара за около 8-10 минути. Сервират се горещи.